Аз съм бай, я го усилюя. Ще направя поздрав за всички насраняци. Толкова сна рапъри, пък всичките глупаци. Скачате по групи, после взимате оваци. Педераси. Това, което правим, изобщо няма ви хареса. Стиваме жената и ще я правим на хостеса. Ще съжаляваш, че си изгостира адреса. Тия бълъци мислят да ги режеш флекса. Това, което ще ти правим, няма ти хареса. Това, което ще ти правя, няма ти хареса. Изобщо няма ви хареса. Изобщо няма ви хареса. Това, което правя, няма как да не хареса, нали? И ме търси, нали? Да побърза така, че за днеска, нали? Няма да си губа времето в преследване хич. Улиците звънят, телефона гърми, а квартала ми страшен респектира, нали? Няма да си губа времето да лафа за. Няма да си губа времето, имам какво да правя, бате. И да ти кажем, бате. Така и така ме копират по-добре, да си признават, че съм крайен грешна стъпка да си правят тъшака с нас. Никой не мисли за вас, последно стрелял съм аз. Като паркираме пред входа им турбина се чу. Не знае кой съм, но ще разбере защо съм тук. Боянски пушила 120 картона му. Вада флакона през чала, пукам балона му. Вадиш нещата ли подай назад, кърлач, не ги уважавам достатъчно, за да знаят какво се иска по критериите ми. Скъпи материи, евала на далаверите ми. Вкараха верите в схеми, има доверието ми. Още чакам да се махнат подозренията. Не вдигам телефона, те повдигат обвиненията си. Менажирам, имам зрение на полето. Жозе Мауриньо отбора не напуска полезрението. Да трап хаус кинг, много мраза този кап рап стил. Барикадирали сме входа да не влизат и да блъскат. Няма минат, защото отвънка даже няма звънци. Момчетата предупредиха да затварям вратите. Момчетата предупредиха да си пазят главите. Това, което правим, изобщо няма ви хареса. Стиваме жената и ще я правим на хостеса. Ще съжаляваш, че си изгостира адреса. Тия бълъци мислят да ги режеш флекса. Това, което ще ти правим, няма ти хареса. Това, което ще ти правя, няма ти хареса. Изобщо няма ви хареса. Изобщо няма ви хареса. Всеки втори каза, че продавал е грамажи. Парите ми се дигат като небо с търгача даже. Проблем, че ли си имаме, бе? Аре кажи. Ма този път без хора, за да видя, че не важиш. Мога ти направя бати тръпката. Сърцето ти ще тука само ако го реша. Ма честно не ми се занимава с предатели. Парите ми са повече и знам, че сте дознатели. Буквално мона малкия си пръстите навия. Ще взема твоите, за да ми набие една чекия. Много ли си лош и ти ли стана от тия? Ма не съм пътка като теб тайните да разкрия. Много сте опасни като сте по 100 човека. Кентите ги правя вкъщи и е било като аптека. Парите ми са много, че станали са ми цел декар. Мисли, че е минал метър, ще го оставим да си лега. Ще те оставя да си лягаш. Ма ако те гоня, знам, че ще бягаш. Какво ми се натягаш? По парите и акъла изоставаш. Това, което правим, изобщо няма ти хареса. Сиваме женати да я правим на хостеса. Ще съжаляваш, че си изгостира адреса. Ама тия бълъци мисля да ги режеш флекса. Това, което ти правя, няма ти хареса. Това, което правим, няма ви хареса. Това, което правим, изобщо няма ви хареса. Изобщо няма ви хареса. Изобщо няма ви хареса. Аз съм бай, я го усилюя.